и на обществото, за да разбере наистина какво прави властта в момента. Колегите са ми донесли въпроси, които са зададени рано тази сутрин. И разбира се, започваме с най-важният въпрос. Каква е обстановката в страната във връзка с пожарите в момента към този час? За радост, още сутринта ми докладваха от Министерство на вътрешните работи. Към момента обстановката е спокойна. Най-големият последно време пожар около село Воден е локализиран и даже предстои, дай Боже, до края на деня да бъдат преместени вече силите, които са там. Поздравления за пожарникарите, за военнослужащите, за доброволците, които и за помощта, всъщност и благодарно за помощта, която ни оказаха и от Турция, и от Испания, за да може да се постигне по-бързото локализиране и успокояване на пожара. Веднага има въпроси. Диана Русева пита, как държавата ще компенсира пострадалите от пожарите хора, след като я нямаше никъде да си свърши работата и те останаха на улицата без нищо? Сега не мога да се съгласа с тая констатация, че я нямало никъде. Още на първия ден бяхме там. А именно целта беше първо да се справим с пожара, разбира се, защото това е най-важното при такива бедствия. И след това да се започне веднага, след това да се започнат с компенсациите, които са предвидени по закон и да възможно, и то в възможно най-кратък срок, защото съгласете се, че това е процес, при който най-важното е в началото да бъде прекратен пожара. И оттам насетне вече да се почне с компенсациите. Всички ще получат компенсациите, които са предвидени по закон. Там има 1578 лева, които са за неотложни разходи. След това има едни 2500, които са пак от фонд социално подпомагане за обзавеждания и други такива, които са изгубили гражданите в пожара. И видяхте, че тези, които са подали заявления, че имат нужда от временно настаняване, на тях им се предоставят пък и фургони. Тук проблема, и то е хубавото всъщност, че само на едно место има нужда от такива фургони. Това е най-големия пожар, за който говорихме в района на село Воден и Крайново, но и там фургоните дойдеха в въпрос, веднага след като беше споменато за нужда от такива фургони, и то по странен начин. Там пак би трябвало да се... Механизма е същия. Подава се заявление към кмета до областния управител и така се върви нагоре, докато се стигне до този, който може да отпусне необходимите фургони. А тук ние научихме от медиите, че има нужда от такива фургони, при положение, че предишния ден бяхме там на место и въобще никой не е заявил такива потребности. Кмета на населеното място въобще не спомена нещо подобно. Спомена го на следващия ден при среща с президента Радев. Така или иначе, веднага чухме, че има нужда от такива съоръжения и взехме мерки и те са там. Има спекулации, показват се фургони, които въобще не са представени още за ползване, не са настанени хора в тях. Докарани са на место. Тези, които не стават, не изпълняват всички стандарти за живеене в тези фургони, естествено, че те няма да бъдат използвани, докато не бъдат пригодени, за да са нормални и да изпълняват всички стандарти. Но примерно от 15 фургона, сигурно 2-3 има такива. Повечето от тях са чисто нови. Всички фургони, в които са настанени хора, са такива, чисто нови. Така че някой може би е допуснал грешка по веригата и изпратил фургони, които не са в нужното състояние. И бъдете сигурни, че след проверка, ако има такъв, той ще бъде наказан. Още един въпрос от Диана Русева. Иска да знае също. Кога и в какви срокове ще се закупи необходимата техника, за да могат навсякъде по места пожарникарите да си свършат работата ефективно? Нуждата от осигуряване на техника не подлежи на съмнение и обсъждане. Въпросът е кога това ще се случи?
Това наистина не подлежи на съмнение, че трябва да имат нужната техника. Те сега с наличното се справиха по начин, да ви кажа, който е близък до героизма, това, което направиха. Както знаете, обаче, освен всички други закони, в България действа и закона за обществените поръчки. И той трябва да бъде спазван. В момента има едни 170 милиона, за които върви процедура по оборудване на пожарната. Само, че там, след като избран изпълнителя, такът пък от друга страна процедури по обжалване, които забавят доставката на тази пожарна техника. И ние на последния съвет за сигурност в Министерски съвет, заедно с народните представители, те бяха даже ръководствата на парламентарните групи и председателя на парламента Назарян, имаше и представители на президента, та всички се чудихме как средствата, които сега ще бъдат отпуснати, да може необходимата техника да стигне възможно най-бързо до пожарникарите. Така че и това трябва да се съобрази. Много добра идея, която дойде от представителя на президента Стоянов, беше, че трябва да се доставят водни джобове, може би не съм точен с терминологията, за наличните вертолети Кугър, които са в Министерство на отбраната. Това е най-бързото нещо, което може да се направи, и за четири такива водни джоба са необходими 500 000 лева. Всички сме на мнение, че това е нещото, което може да се случи най-скоро. Оттам нататък, разбира се, ще се отпуснат необходимите средства по заявка от Министерство на вътрешните работи. Заедно с народните представители се уточнихме, че най-добрата комуникация е между експерти в областта, т.е. Министерство на вътрешните работи да общува с ресорната комисия в Народното събрание, Министерство на отбраната с ресорната комисия отново. За каква цена става дума? Няма още устойностяване, но днес ще ми бъдат представени разчетите. То се върви по следния механизъм. Позаявяват си исканията от Министерство на вътрешни работи и от Министерство на отбраната, и заедно с финансовия министър работим по тия заявки. След това те се уточняват и в ресорната комисия в Народното събрание, и оттам нататък търсим най-бързия път, за да може това всичко да се случи. И аз смятам, че това е правилният начин, да може да си взаимодействат изпълнителна и законодателна власт, за да може да постигнат по-бърз и по-качествен резултат. Това според мен е основен принцип на взаимодействие между всички видове власти и институции. Да, в такива форс-мажорни обстоятелства. Да, най-добре е всички заедно да работим, за да може да ефектът за гражданите да достигне в пълен обем и в най-кратък срок. Дора Александрова има въпрос. Иска да знае защо украинските бежанци са на хотел, а пострадалите от пожара в фургони. Сега аз не бих правил такова противопоставяне. Знаете, че украинските бежанци са бежанци от война. Пострадалите тук са пък от природно бедствие. Разбира се, че и двете са трагични обстоятелства в живота на хората. Само, че украинските бежанци са тук от две години. Така е било решено тогава. Настанени са по различни места за настаняване. Аз не знам дали всички са в хотел, дали няма и в лагери за бежанци, защото си спомням през периода от тия две години, че имаше някои, които бяха премествани в тип бежански лагери. Да, по-голямата част обаче са в хотели. Възможно е, но те различни ведомства са предоставили своята база, различни собственици на хотели, пък там въобще да не говорим, защото те са собственици на хотели, които вида собственост е частна. Така или иначе, ние сме приели да помагаме на украинските бежанци, не само България и всички страни от Европейския съюз, че даже извън тях. И това всичко се е случило по съответния законов ред с решение и на Народното събрание. Сега има... Аз бях на терен в село Воден и в село Крайново и видях, че хората
по-скоро искат да си стоят близо до дори и до изгорялата къща. Той ако отиде човек и поговори с тях, веднага ще разбере. Те искат дори тези, на които са предоставени фургони за временно настаняване, гледат фургончето да е най-близо до къщата, която им е изгоряла. Всички знаем каква трагедия да ти изгори бащина къща, айде дори да не си я строил сам, но ти цял живот са живели там хората. Наистина е много тежко, трагедия е това, но те гледат фургона да им бъде разположен непосредствено, почти ако може и в двора дори, на стария имот. Аз дълбоко се съмнявам, че те ще искат да отидат някъде другаде, но сме предвидели и тази възможност, ако някой от тях има желание, ще им бъдат предоставени от базите на, отново на Министерство на отбраната и на Министерство на вътрешните работи, възможност. Не е хотел, но в ведомствените бази те са с не лошо качество да и възможности близки до хотелските. Така че, ето това сме говорили вчера, го говорихме това с министрите на отбраната и на вътрешните работи. И има такава възможност, ако искат, но аз да ви кажа, от наблюденията, които имам, едва ли ще се възползват. Ако решат, това е, да, мисля си, добър начин да се възстановят и чисто от... Чисто психически от шока, който са преживяли. Това е много голям шок. Наистина за всеки един човек трябва да им влезем в положението. Продължаваме нататък. Боби Николов задава въпрос. Пак се връщаме към техниката. Защо след като са отпуснати 170 милиона лева от редовното правителство още през февруари, все още няма избран доставчик на оборудване, на автомобили за родните пожарникари? Ами аз мисля, че отговорих на предишния въпрос. Но... Има процедури по закона за обществените поръчки, възможности за обжалване, които в момент, точно това се случва в момента с тези 170 милиона. Има избран изпълнител, само че останалите обжалват. Такива са текстовете на закона и трябва да бъдат спазвани. Именно поради това ви казах, че за сегашните средства, които ще бъдат отпуснати, търсим възможност заедно с законодателя да може по-бързо да се случи без нарушение на закона. Господин премиер, не може ли по-бързо? Разбира се, че трябва да се мине през тези обществени поръчки, но ето има пари, а пък няма техника. Лятото идва, не може да се реагира. Може би това е важно Тук, значи, трябва да се следят две неща. Да. Едното е дали да се спазва закона и там сроковете са записани в текстовете на закона. И след като има процедура, която предвижда да се обжалва, вече тук се намесва и съдебната власт. Така че има срокове, които няма как да не се спазват. Трябва законосъобразно да се купи тази техника. Или ще спазваме законите, или няма да ги спазваме, а пък ако не се спасат, знаете пък какви други приказки ще тръгнат, да не говорим там за далаверия и корупция. Продължаваме нататък. Многократно се поставя въпроса за причините за пожарите. Госпожа Николаева пита директно, кой е отговорен за зачестилите пожари? Валентин допълва въпроса, кога разследващите органи ще излязат с разяснение и ще обяснят какви са причините, за да се случат и кой ще бъде наказан? Това е, може би, най-важният въпрос. Ще има ли наказани? Най-лесният отговор на кой е виновен за пожарите е промените в климата и природата. Това е на повърхността, но то не е никак далеч от истината. Вие видяхте до какво вода всъщност промените в климата. Помните, че април и май бяха много дъждовни. Това благоприятства израстването на висока растителност. А от юни, мисля, че започнаха едни горещини, които изсушиха тази растителност. И ако видите, ако отидете на място на пожарите, ще видите, че точно тази растителност се е запалила. Сега конкретните причини най-вероятно са различни на различните места. И са се задействали органите на досъдебно производство, но това също е процес. Толкова бързо не може да се установи. Особено пък за пожари всички казват, които се занимават с такива следствени и процесуални действия, казват, че това е едно от предполагаемите и още неустановени
престъпления, които най-трудно се установяват. Това е точно при пожарите. Има възможности, както знаете, една хвърлена стъклена бутилка казва, че действа като лупа и когато слънцето е силно, би могло да предизвика пожар и това се е случвало. Сега от всичките пожари, на които бях, изключително много съмнение имам, че нарочно е предизвикан пожара в стенето. Това е резервата, който е в близо до Беклемето в Централен Балкан. Там е много, много непроходима е цялата... Защо според вас цялата... Ами има там местните говора, че има някои, които били недоволни, браконьери, разни такива, които отглеждат животни, пък им била ограничена възможността. Но това са приказки на местните хора, които съгласете се, че трудно може човек с... Нормална психика, бих го нарекал, да отиде и това да му е отмъщението, като запали един резерват или предизвика пожар в един резерват, в който изгоряха 1000 декара от вековни гори, букови гори. Те са над 150-200 години е тази гора и това е резерват. Там никаква дейност не е извършване. Нито са засечени дърва. Някои се съмняват пък, че може да е нарочно да се предизвика такива пожари, за да се извършва дърводобив. Но представете си какъв, извинявам се за израза, болен мозък. Какъв болен мозък трябва да е някой, за да го направи това нещо. Буковата гора, аз разбрах от директора на Националния парк, че за нея е характерно това, че е с тънка кора и това ниско горене я ликвидира. Ако беше от бук насъжденията, щяха да издържа, защото там пък е с дебела кората. Вижте какви знания придобих в резултат на това, че посетих. Ето, между другото, има един въпрос, който аз сега го отделих. Госпожа Николаева поставя също важен въпрос от гледна точка на опазване на природата. Това, което в момента си говорим. Кой ще възстанови тези опожарени гори? Сега вековни гори, знаем, че няма да стане. Да, знаете веднага. За колко, да. Това е проблема, но винаги от... Горските стопанства се занимават с тази дейност, на тях има вменена такава дейност. Разбира се, ако има и доброволци, то има много доброволци от неправителствени организации, които искат да се занимават, да извършват такова залесяване и те ще го направят, но как се възстановява наистина вековна гора и за колко време ще се възстанови? За още 150-200 години. Така че наистина това е, ако е истина, ако е така, да е предизвикано умишлено, това е... Нямам да, думи. Тук има един въпрос, между другото, веднага ви го задавам. Според вас, използват ли се пожарите за политически пиар? Казахте, че се борави с хибридна информация. Какво имахте предвид? Това е също въпрос на госпожа Николаева. Смятате ли, че наистина това може да се използва за... Примерно за бъдеща политическа кампания или въобще, какво е вашето мнение? Предстои да видим дали ще се използва. На съвета за сигурност, Министерски съвет, всички говорихме в един глас и нямаше нищо такова. Само, че знаете, че и аз в своя опит знам, че политиците, когато се появят пред камери, става по-различно. В съвета за сигурност, Министерски съвет, нямаше такива камери и всички наистина бяхме на едно мнение и даже аз след това дадах като пример, че такъв трябва да бъде тона между различните институции. Жалко ще бъде да, ако се използват пожарите за политически цели, но не изключвам такава възможност. За хибридното съобщаване, то беше отново във Воден и аз мисля, че пак в началото ви казах, че нормалният път е кмета на населеното место да потърси областния управител и оттам нагоре по вертикала да се развиват действията. Ние бяхме там предишния ден. Никой не ни каза за нуждата от фургони. На следващия ден беше съобщено, че не били доставени фургони пред президента Радев. Така че и това имах предвид. Това имах предвид. Нека кметовете на населени места да използват най-краткия път, който и освен всичко друго е описан в законите, за да може да се стига най-бързо до реакция от всички нива на държавата.
бърза реакция, за да може бързо да достига и необходимата помощ до българските граждани. Няма смисъл да се притаява една информация, да се казва пак пред медии, пред нечие посещение. Най-добре е всеки да си върши работата и да не дига много шум около това. Един конкретен въпрос има Илия Божилов. Ви пита, защо Калинов, вероятно се има предвид Калин Стоянов, е още министър на вътрешните работи. Нова телевизия също питат, бихте ли махнали вътрешният министър, чиято оставка беше поискана? Нямам никаква причина да всъщност какво значи да го махна. Аз за да го махна, трябва да го предложа на президента Радев да го смени с някой друг. Аз нямам никакви основания за нещо такова. Преди изборите, ако си спомняте, също имаше съмнение, че министър Стоянов, или както е наричан тук Калинов, ако става въпрос за същия човек, разбира се, най-вероятно, да, най-вероятно. Но аз говоря за министър Калин Стоянов в момента. Имаше пак съмнение, че той ще окаже влияние на изборите. Видяхте изборите си благодарение не само на министър Стоянов, а и на всички, които участваха в организацията и провеждането на изборите, и то в подпомагането, защото ЦИК е тази, която провежда избори, всички знаят, но логистичната помощ, която оказва изпълнителната власт, тези министерства, които бяха свързани, това е Министерство на регионалното развитие и на електронното управление, да не изпусна някоя, те знаят се кои са, си свършиха прекрасно работата. За пръв път не се чу нищо за манипулирани избори, манипулирани машини, знаете, което при всички други избори е имало такъв отзвук, такива коментари, тук нямаше, което означава, че основната задача, за която беше избрано служебното правителство, е изпълнената. И тогава нямах повод да искам да бъде сменен министър Стоянов. Сега също нямам никакво основание за това, тъй като почти всеки ден, когато обикаляме сме заедно, аз виждам какво прави той. Разбира се, основната заслуга, още един път да кажа, на огнеборците, на военнослужащите, на доброволците, които са на терен, прекрасно си вършат работата. Единствените така не... Защото насякъде другаде благодарността е в пълен обем. Хвалебствия се говорят за тези момчета. Само в Воден има различни мнения, но те там са по-скоро на липса на комуникация. И като казах липса на комуникация, там нямаше никакво покритие. Наистина, и там оповестяването и реакцията е трудна, когато няма никакво покритие на мобилните оператори. И аз и на това отдавам по-бавната реакция точно там. Никъде друга не няма никакви оплаквания, само има хвалебствия и благодарност към всички, които са потушили пожарите. Само там има проблеми, но то в целия район в продължение на километри нямаше обхват на мобилните оператори, което го установих лично. То затова е добре човек да отива на место и да вижда за какво става въпрос. Веднага предприехме действия и мисля, че за 2 дни разпоредих на министъра на транспорта и съобщенията да осъществи контакт с мобилните оператори. Те откликнаха бързо за 2-3 дни и в събота, мисля, вече беше поставено съоръжение, което съоръжение обаче е поставено в поделение на гранична полиция, т.е. там е трябвало съгласието и на гранична полиция. И даже някъде чух, че и преди са правени такива постъпки от мобилните оператори, т.е. да не си мисли някой, че мобилните оператори са виновни, да няма покритие там, но от съоръжението, което е най-подходящо да се подобри обхвата, е в имот на гранична полиция. И преди това не им е било позволявано да си поставят техниката. Лошото е, че трябва да стане трагедия, за да... Ето това е най-лошото. Да. Ако е било поставено преди това, нямаше най-вероятно и да се стигне. То пожара няма как да бъде предотвратен, но поне по-бързо щеше да се реагира, защото и оповестяването щеше да е по-бързо. Та от събота това съоръжение е поставено и обхвата, и това го установих пак лично, обхвата е подобрен в пъти. Илия Божилов задава няколко въпроса. Защо момент само да го намеря точния въпрос.
Така, защо се купиха БМВ-тата на служителите на МВР? След това Атанас Благоев ви пита. Доста скъпи аудита на началството във връзка с покупката. Какви мерки са взети, за да се прекрати източването на здравната каса? Пак задава Атанас Благоев. И кога ще има реални промени в съдебната система? Това са няколко въпроса. Просто да, дайте да започнем. Да. Те някои от тях, някои от тях не са в моята компетенция. Не са във вашата компетенция. Все пак хората задават въпроси. Мисля, че всичко трябва да се отговори. Добре, айде да започнем с първия въпрос. С БМВ-тата, може би, защото там нещо общо може. Точно макар, така. Че и там не знам дали имам нещо общо. Там пак е било обществена поръчка, която е започната не по време на служебното правителство, е завършена по време на служебното правителство. Предполагам, че са спазени, даже съм сигурен, че са спазени всички изисквания на закона. Фонд път на безопасност, да. Оттам са отпуснати средствата. Те са... колко 35 коли, мисля, че са, да не ви излъжа, някъде около 30 на коли са, които са за такива ескортиращи функции на делегации по-скоро. А и аз не мисля, че има нещо лошо в МВР да има хубави коли. Помните си времената, които МВР нямаха пари за бензин, там събираха полицаите пари със собствени пари да зареждат автомобилите. Едни ръждясали коли имаше понад 20 на години. Е как да преследват престъпници, които са с многократно по-мощни автомобили, то се става ясно какъв ще е резултата. Никога не могат да ги залуват. Така че нищо лошо няма в това. Нека да има. Айде, не знам дали да споменаваме непрекъснато марката на колите, но нека да има по-добри коли, но да има и техника, която е необходима. Да, въпрос е, може би, в контекста на това, че въобще за машините за пожарна безопасност още се чака. Там е успорена поръчката. Да. Тук може би не е. Най-вероятно не може би, а най-вероятно не е. И оттам идва всичко. Значи аз подробностите не знам, но съм сигурен, че това е причината. И пак казах, че парите са от фонд път на безопасност с определени цели. Не знам какви са. Кои аудита са за началниците? Не знам това. Ще го проверя. С какви аудита? Аз не съм виждал началника да се вози. Началника, ако приемаме, че това е министъра, не съм го виждал с ауди да се вози, но не го вози така, не че автомобил на НСО. Няма нужда МВР да купува автомобили за началника, за министъра на вътрешните работи. Това видях, че е с кола на НСО. Доста е активен Атанас Благоев. Дали може да коментирате кога ще се прекрати източването на здравната каса? Или... О, това е много философски въпрос. Да. Как да отговоря? Да, че ако зависи от мен, възможно най-скоро трябва да се прекрати източването на здравната каса, само че там и други органи участват пак, които са извън. Ако има източване, какъвто е израза, според мен, там трябва да. Това е въпрос. Там трябва да се намесят органи на прокуратура и отново, които са част от съдебната власт, може би и комисията за предотвратяване на корупцията. Може би господин Благоев пита. Дали разговаряте с министъра на здравеопазването? Имали ли сте някакви разговори във връзка с здравната каса? Може би това да уточним? Разбира се, но то източването, пак с този термин, то е най-популярния всъщност, да? Източването става под различни форми и в момента, в който се установи, изпълнителната власт реагира на такова източване. Въпрос е, че доста трудно е установяването на нещо подобно, а ако има такова, там наистина други органи се включват в разследването на такова източване. Така че с усилията на всички институции би трябвало да бъдат насочени на там, ако има такова източване, защото пък не струва мисля, че не може само и да се говори така, то ако така само повтарям, ще излезе, че тя здравната каса се занимава само с източване. А то не е така. Продължаваме нататък. Наистина, това са няколко въпроса, които така, ще мине целият разговор, ако започнем да разсъждаваме върху тях. Въпрос е от Нова телевизия относно назначението на Николай Ненчев
В официалната позиция до медиите президентът Румен Радев поиска да смените предложението си за посланник в Украйна. Критикува ви, че не сте спазили реда за назначаване на посланици, като сте го предложил за временно управляващ мисията ни. Ще преразгледате ли решението си? Ще посочите ли друга личност за този пост? Според президента е нарушена конституцията. Така ли е казал президент? Нова телевизия. Нещо не ми се вярва. Не ми се вярва да е така, тъй като първо, че Николай Ненчев е назначен за временно управляващ посолството в Киев, в Украина. Временно управляващите посланници нямат нужда от препотвърждаване и издаване на указ от президента. Тази практика се използва на много места в посолства, в които не може да бъде назначен извънреден и пълномощен посланник. Специално в Украина, по понятни причини, от 2 години не може да бъде назначен извънреден и пълномощен посланник, а поставят и от украинска страна, много често поставят въпроса да има там временно управляващ, какъвто е случай. За временно управляващ посланник, не, още един път да кажа, не е необходимо препотвърждаване и подписване на указ от президента. Абсолютно е спазена процедурата. Обстоятелствата не са обичайните в Киев по понятни причини. Война се води там. Да кажем и, че няма чак толкова много желаящи да отидат там за посланници. Вече обясних защо и ги разбирам. От 2 години няма посланник. Това е формата, която съм преценил, че трябва да бъде използвана, за да има представител България на възможно най-високото ниво, което не е извънреден и пълномощен посланник. Продължаваме да обсъждаме и кандидатури, за да бъде назначен такъв, който вече по конституция трябва да бъде изпратен с указ на президента Радев, но в случая няма абсолютно никакво нарушаване на каквито и да било правила и на Виенската конвенция. В тази връзка Дора Александрова се включва. Защо президентът не дойде на срещата на върха на НАТО? Има ли напрежение между вас и президента Радев? Не. Вашия коментар? Няма напрежение. Вчера на празника на дипломатическата служба, който 145 години от българска дипломатическа служба, което 1879 година с указ на княз Александър I е създадена българската дипломатическа служба, се срещнахме с президента и с вицепрезидента Йотова. И патриарха, негово светейшество, беше там. Водихме на съвсем нормални разговори. А защо той не пожела да води делегацията на срещата на върха във Вашингтон? Въпросът е по-скоро към него. Аз не знам, вероятно има някакви причини. Ако си спомняте, даже предложих в Народното събрание да кажат кой да води делегацията, изхождайки от това, че аз не съм редовен министър-председател, а служебен такъв. И затова попитах народните представители да изразят становище по въпроса. Те отново, вместо да се обединят, отново пак видях, че и този въпрос ги раздели и реших да предложа на президента да сме заедно, като той да е ръководител на делегацията, тъй като е главнокомандващ, натовски генерал. Това ми бяха съображенията, държавен глава. Но не знам защо той не го прие. Негово лично решение, ако има някакви съображения, би могъл да ги изрази. Темата за Украина, Русица Колева пита, ще изпращаме ли български войници в Украина? Може ли да гарантирате, че това няма да стане, че няма да го направим? Да, това мога да го гарантирам, че няма да изпращаме. Докато съм аз на този пост, гарантирам, че няма да се изпращат български войници в Украина. Впрочем, и НАТО няма намерение да изпраща войски в Украина. Тук, когато беше на парламентарната асамблея на НАТО генералния секретар Столтенберг, самият той каза, че всичко, което се търси при решенията в формат НАТО, е как да се помага на Украина без НАТО да бъде въвлечен в конфликта. Значи,
Аз гарантирам за България, тъй като изпълнявам и всеки премиер би трябвало да изпълнява решенията на Народното събрание. Стриктно се придържам към тях и въобще не ги надхвърлям, защото нямам такива правомощия. Мандата ми е такъв, какъвто е гласуван от Народното събрание по отношение на позицията ни за Украина. Никакви опасения не би трябвало да имат. Освен това, НАТО е отбранителен акт, той не е агресивен. Така че устои се на срещата на върха, беше отново потвърдено, че Украина ще бъде подкрепена до тогава, до когато е необходимо, до когато тя иска да бъде подкрепена в участието и срещу агресивната война, която Русия води срещу нея. А за мир може да се говори, когато той бъде трайно устойчив, но на база на международното право и устава на ООН. Това е характерното. Тоест, да териториалната цялост на Украина да бъде запазена, нейния суверенитет и граници. И няма как Украина да не участва и да не е съгласна, когато има преговори за мир и те да не се водят по начина, по който Украина си представя мира и какъв трябва да бъде изхода от тази война. От тази война, да. Понеже минахме на външнополитически теми, BTV питат, как се справяте с предизвикателството да вземате поста министър-председател и министър на външните работи? Какви успехи постигнахте и къде не се справихте добре? За какъв ресор ще се бори България за нашия бъдещ еврокомисар? Реалистичен ли е ресорът енергетика? Значи, по отношение на първия въпрос, как се справих, аз предпочитам оценката да ми я дадат българските граждани и участниците в този процес. Сигурно някъде съм допуснал грешки, разбира се, но аз не съм професионален министър-председател или професионален външен министър. Смятам, че запазих това, което казах в началото, че освен ако си, може би не си спомнят хората, че в началото, като поех мандата от президента Радев, казах, че основното е организирането на чести и прозрачни избори. Второто, което казах, е запазване на външнополитическия курс на България, т.е. европейския и евроатлантическия и път, че няма да правя никакъв компромис с това. Мисля, че това се вижда, че е така. И третото, което казах, като се надявах по-малко проблеми да има през този период, казах, че живота все пак си продължава и като възникват ситуации, да ги нарека с по-такава умалително, като възникват ситуации, ще трябва нашето правителство да го решава. Мисля, че и с това прилично се справяме, но пак оценката ще я дават хората. За еврокомисар ли беше следващото? Да, за еврокомисар рано е още. Реалистичен ли е ресорът енергетика? Различни ресори са реалистични, тъй като доколкото към момента няма разговори за разпределение на ресори. Първо, избраната за председател на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен ще поиска предложения от държавите членки. След това в режим на разговори между държавите членки ще бъдат сондирани кой какъв ресор да получи. Това е механизмът. Нея избраха на 18-ти, мисля, преди няма и една седмица. Я избрах и сега започва процеса по формиране на комисията. Нормално е да се смята, че август месец ще има почивка все пак за не за евродепутатите, които... Започва, да. Не, да, то септември почва активния политически сезон. Единствената опасност в кавички беше, ако не я изберат госпожа фон дер Лайен за еврокомисар, да има извареден съвет, за да се смени кандидатурата. За радост това не се случи, тъй като мнозинството очевидно е убедително, което взе решенията тогава на съвет и трите кандидатури, които бяха подкрепени, виждаме, че минават гладко в Европарламента. Предстои предложенията на госпожа фон дер Лайен. Тя първо ще предложи госпожа Калас за върховен представител, външен министър на Еврокомисията, която ще е и нейен заместник, и оттам насетне почва вече почват разговорите за ресори за еврокомисари от държавите членки, така че ранен е етапа. Няма такъв разговор още започнат. 24 часа имат въпрос във връзка с
очакваното решение на Конституционния съд да ви остави служебен премиер. И Христо Банев в същото време се интересува къде ви е по-удобно, в Сметната палата или в Министерски съвет. Бил сте и председател на Народното събрание. В този дух е и въпросът на Илияна Беновска. Какво бихте довършили, ако имате още време? Няколко въпроса са. Пак да започнем с първия. Във връзка с очакваното решение на Конституционния съд, доколкото знаем, в петък трябва да се произнесат конституционните съди. Аз това не го знам и не мисля ще да коментирам хипотези. Нека да стане факт. Да. Решението тогава бих могъл да коментирам. Следващия въпрос какво Следващият беше? Въпрос е Христо Банев се интересува къде ви е по-удобно, в Сметната палата или в Министерски съвет? Ами да ви кажа, в Сметната палата, искрено да ви кажа, Сметната палата ми е по-удобно, доколкото е по-спокойна, доколкото съм си в професията, чисто професионално. А в Министерски съвет е много сериозно предизвикателство, обаче от друга страна, пък аз не се отказвам от предизвикателствата, както в въпроса беше споменато и председател на Народното събрание съм бил. Ако може да обобщим, на каквато и позиция да съм, гледам да си свърша работата както трябва. И разбира се, въпроса на Илияна Беновска. Какво бихте довършили, ако имате още време? Всичко, което не съм довършил, имам възможност, имам възможност да го довърша. А иначе най-важното съм да продължим усилията за сухопътен Шенген, да влезем в еврозоната, което ми се струва реалистично. Аз и не знам с колко време ще разполагам, тъй като преди мислих, че ще по-кратко, но аз не знам и дали ще разполагам с каквото и да е време, защото оставете решението на Конституционния съд, но там после следва избор на президента Радев. Така че тук много хипотези ме карат да документирам. Да, и във връзка с това има още един въпрос. Между другото, Любомир Ачкаканов пита: кои министри бихте запазили и кой бихте сменили? Същото питат и Вестник 24 часа, колегите журналисти и журналистите от Нова телевизия. Това пак е... Пак е свързан с хипотезите. Може да не ми се налага никой да запазвам или да сменям. Има ли министър, но, който бихте сменил? Значи, като... Аз мога шеговито да ви кажа кой бих сменил. Дано да се разбере шегата. На първо место бих сменил външния министър. Но това, нали, шеговито, разбира се, че става въпрос за шега, в която има и доза истина. Все пак е добре някой, който си е от кариерата да бъде външен министър. Всички министри се справят добре. С така, двама, трима, може би, не според мен толкова добре, защото аз изисквам имена, по-бързи. Не, имена няма да споменавам. Ще се разбере, ако ми се наложи. От 24 часа питат, кои политически лидери се опитаха да ви поставят условия как да работите и да ви оказват натиск за назначение. Има ли такива? Ами не е имало. Такива не е имало. Аз поне не знам, някои визират ли. Чувам разни имена, ама не е имало такива политически лидери. Разбира се, аз си говоря с всички сигурно политически лидери. Нормално е. Някой се обаждал да, примерно, да запази някой, и то по такива чисто човешки причини. С различни лидери съм говорил наистина. Там, където има основание някой да бъде запазен, не говоря за назначение въобще, а по-скоро и то на доста ниски нива. На нива заместник, областни управители, е такива неща. Да. Кой да не бъде, ако може да бъде запазен, заради така особености, които не са и политически даже. Просто за... Да, с една дума да обобщим, няма лидери политически, които са се така намесвали във вашите решения. Да, и... тук е момента да кажа, че и президента Радев не се е намесвал, той ме е назначил все пак, така че не се е намесвал никой. Един въпрос от Вестник 24 часа питат. Така... Също и Нова телевизия иска да знаят защо сменихте началника на държавния авиационен оператор и на негово място назначихте Тодор Коджейков. Не знам защо така е зададен въпроса, но си струва тук да поясна.
министър на транспорта и съобщенията е този, който сменя или назначава началника на авиоотряда. Иска се съгласуване от министър-председателя и то е получено това съгласуване. Имаше ситуация, заради която аз се съгласих на това предложение на министъра на транспорта. Разбира се, че съм. Аз няма как да не знам. Аз да препотвърда предложението от министъра на транспорта. Така че има обстоятелства, които ме накараха да съгласувам това предложение на министъра на транспорта. Журналист от 24 часа ви пита какво е състоянието на Сметната палата и работата там. Не изостава ли, докато вие сте служебен премиер? Това Сметна палата е имала много преди мен и тя си работи. Там си работят професионалисти, така че никакво влияние не би трябвало да има това. Да. Освен че аз, както казах, там съм се чувствал по-спокойно. Да, нека това е най-точното, което бих могъл да кажа, но както и другото ви казах, на какъвто и пост да съм, гледам да си върша работата както трябва на съответния пост, който заема. Така, Дора Александрова пита, дали се страхувате, че ако едно следващо правителство направи ревизия на вашия кабинет, ще излязат смущаващи неща? Не, никакви притеснения нямам. Всъщност, като казахте и за Сметната палата, въобще и професията ми е такава, че аз винаги съм бил за възможно най-много проверки, защото когато човек си върши добре работата, проверката само установява това, че си е вършил добре работата. Ако някой се притеснява от проверки, то, пак да използвам такъв израз, работата не му е чиста. Нямам никакви притеснения. Сега да видя дали има още въпроси. Ако не, разбира се, ще закриваме този наш разговор. Доколкото виждам, в мрежата няма за сега. Благодаря ви, господин премиер. Толкова минути отговаряхме на въпроси на граждани и медии. Дано, разбира се, всичко, което сме казали, има наистина отзвук, който отзвук да бъде в полза на обществото, в полза на България. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря за въпросите. Ако има още въпроси, винаги съм готов да отговарям, тъй като нямам никакви притеснения, не само от проверки, а и да обяснявам какво съм вършил. Да, може да кажем за гражданите, въобще за тези, които не знаят, целият разговор проведохме от студиото на Министерския съвет, има специално студио тук и благодаря, че отговорихте на всички въпроси. И аз ви благодаря. Американска алчност. Събота и неделя от 22 и 20. Когато се появят гъбички по кожата, искам да се отърва от тях бързо и надежно. Екзодерил крем убива гъбичките по кожата с троен ефект. Бързо облегчава симптомите като сърбеж, миризма и зачервяване. А при гъбички по ногтите,